Благодаря ви. Благодаря ви. Добър вечер, уважаеми зрители на BTV. Добре дошли и вие, скъпи гости в нашото студио. Особено вас се радвам да ви видя много. Благодаря ви. Тази вечер шоуто ще започне малко по по-различен начин. Както се казва, първо работата, после удоволствието. Знаете, а тези, които не знаят, предполагам днес вече са научили, че вчера излъчихме един видеозапис. На този запис се вижда как един български депутат, а именно депутатът от НДСВ Камен Влахов, се държи по доста странен и арогантен начин с представители на органи на реда. Този запис бе определен от самия депутат Влахов и негови колеги като кален, манипулиран и поръчков. Част от записа бе излъчена 2 пъти в новините на BTV, но въпреки това някои управляващи казаха, че не са го гледали и нямат мнение. Затова в тяхна услуга аз ще го пусна отново, защото лично аз няма да се уморя да гледам великолепния начин, по който един български народен представител се отнася към български служители на реда. Колеги, моля видео. Добър ден. Вие нещо много сте се отворили. Дигате парламентарни автомобили, ще ви направя проблеми сега. Големи отвор. Те грота ще има легнистани сега, няма как. Да ми кажете кой е дежурен, защото от вас ще ви работя сега. Нищо да не даде. Аз знам много добре къде не е бил автомобила, само че съм бил по служба. Но не ми казвайте, че чакате, защото там на него има един знак горе. На стъклото. Там ще го видите. Не, казвам ти, сега ще има легнистани много сериозно. Защото вие не може да дигате парламентарни коли. Просто не може да ги дигате. Да, може да ми зададете. Само че аз съм бил там при шефа на тия, които са се оплакали. Ама хубаво, вие вижте какво има на стъклото. Това е ваш проблем, не. Да, имам служебна карта. Ето, това ми е служебната карта. И вие няма да ми държите такъв тон. Не, няма да ми държите такъв тон просто. А вие държите тон? Не, аз не държа никакъв тон, аз ви казах. За кой ще стане въпрос сега след малко? Ще ставете го. Само, че нямате право да го направите. Това е нонсенс, нали? Айде се ставете го да видим по кой начин ще ми го направите акт. Видим, бъдете се. По кого се обадите? На Варадинов ли се обадите? На кого? Кажете ми на кого се обадите. Кажете, че съм аз. Миностоевски се обадете. Да видим как ще ми направите акт. Много ми е любопитно да видя как ще стане. Как не се зареждате, като вие ми дигате колата и ми връзвате ръцете? Вие сте служители на тая... Не, аз няма да чакам. Просто няма да чакам. Просто няма да чакам. И аз ще ви кажа сега, дайте ми документите, защото да стане още по-лошо, иначе трябва да ми ги носите, защото я сега ще обадя. Няма проблем, сега ще ви кажа как ще накарате вие да чакате. Здрасти, бате, Камене. Здрасти, казвам, Камене. Какво правиш? Аре, звънни, моля ти се там на Варадинов или на който на Хари, звънни, че тук едни кретени просто се опитат да ни правят разни номера. Разбираш, и те са от вашите хора. Вижте, те са просто обезумели, за да не става грешки, става въпрос. Нека да звънне тук на наказателния паркинг на театър София. Да, моята. Да, така. Нека да се... Защото нали ще станем на кълбо, после знаеш какво ще стане. Не бе, искам да си я взема. Те нещо си правят такова да ми задържат книжката, разбираш ли? Ще се видим, разбира се. Ще мина, да. Окей. Добре. Окей. Добре. Ай. Ще ми дадете ли книжка? Няма да ми я дадете. Чакайте, господине. Сега ще станем на кълбо. Ще има легнистани. Не, сега ще има легнистани. Аз се обадя на Варадинов, сега. Уважаеми зрители, Георги Биле ми помогнал за секундичка, приятели, благодаря ти. В ръцете си държа официалната информация, разпространена от БТА по повод този материал. Цитирам:
Според депутата от НДСВ Камен Влахов, записът, излъчен с нощи в шоуто на Слави Трифонов по BTV, е постановка и нарушава конституционните му права. Сега ще цитирам и официалното становище на НДСВ по случая, направено пред БТА и журналисти от заместник-председателят на парламентарната група на НДСВ, господин Веселин Близнаков. Цитирам: според ръководството на парламентарната група на НДСВ, това, което се чува на записа като реплики и начин на изказ от страна на Влахов, е недопустимо за народен представител. Влахов при срещата си с нас изрази съжаление от случилото се и ние смятаме случая за приключен, каза господин Близнаков. Уважаеми господин Близнаков, мисля, че вашата позиция е нормалната позиция на едни нормални хора, обаче ако за вас случая може да е приключен, за мен той не е. Даже въобще не смятам, че случая засяга само НДСВ. Знам, че сега БСП и СДС злорадстват, но смятам, че и някои от техните депутати също се държат по толкова циничен, арогантен и подобен начин, защото това е менталитетът на цялата ни политическа класа. Днес господин Влахов отиде на същия паркинг и се извини по някакъв начин на засегнатите служители. Обаче аз се питам, ако не бяхме излъчили този кален, манипулиран и поръчков запис, дали господин Влахов щеше да отиде на крака да се извини на така наречените от него кретени? Извинявайте, уважаеми депутати управляващи, обаче аз мисля, че нямаше да се извини. Защото забележете... Благодаря ви. Защото забележете какво каза господин Влахов сутринта пред камерата на BTV. Запис е много кален. Казах, че представлява война това нещо. Персонално срещу мене, в която не се подбират методи. Случило ли се това нещо, което видяха зрителите? Извинете? Случило ли се това нещо, което видяха зрителите? Това нещо аз твърдя, че се е случило. Аз казах, че съм готов да се извиня и се извинявам от екрана на вашата телевизия, макар че там беше и това предаване на служителите, които съм обидил. Аз го казах, че войната между мене и кръга Капитал е известна. Връзките на братя Прокопиев с Слави Трифонов мисля, че също са известни. Мисля, че всичко е изценирано, всичко е поръчково, всичко е нагласено точно. Колата му е дигната, чакат го с камера скрита и така нататък, дразнат го. Естествено, не мога да оправдая невъздържаното му поведение, но в крайна сметка доста нерви се фърлят, когато става дума за много пари. Това е поръчано според вас и за колко пари става въпрос? Питайте го него, той най-добре ще ви каже. Става дума за милиони, разбира се. Вижте, нека Камен Влахов да отговори какво значи лигнистта. Според мен не беше достойно. Всеки трябва да ги спазва правилата. А как коментирате поведението на народния представител Влахов? Ако бях коментатор, щях да коментирам. Как оценявате поведението на вашият колега Камен Влахов? Имате ли някакъв коментар по случая? Пак сте заместник-председател. Уважаеми зрители, всъщност депутатът Камен Влахов е абсолютно прав. Това срещу него, сега ще ви призная, е постановка от нас. Ние се разбрахме с кръга Капитал, с кръга Комунист, с кръга Капиталист, с още 2-3 кръга и 2 окръжности. Даже ще отида още по-далеч и сега пред вас ще си призная всичко. Разбрахме се с Ванката да му вдигне колата с наш собствен паяк. Ние си имаме паяк. Ванката го манипулира. Той е човека паяк в нашия екип. Разбрахме се с Куликов. Той се качи. 3 дни на дена на покрива го дебне с старата си камера. Новата не я използва. Но не може да си представите какви усилия ни костваше да накараме Камен Влахов да ги каже тези реплики. 2 дни Годжи го учи. Само 2 репетиции направих. Така е. Но както виждате, Камен Влахов се справи удивително добре. И понеже НДСВ обяви случая за приключен, аз искам да кажа 3 много важни неща. За целта ми е нужен обаче, кой знае защо, наказателния кодекс на Република България. Благодаря ти, Георги, ще е наказателен кодекс. Първо искам да попитам прокуратурата, би ли могло да се сметне, че в момента, само ще отворя на страницата, на този запис, в момента на този запис е осъществен състава на член 269 от наказателния кодекс, а именно: който употреби сила или заплашване с цел да принуди орган на властта да извърши или да пропусне нещо по служба, се наказва с лишаване от свобода до 3 години или с поправителен труд. Или пък дали, си задавам аз въпроса,
четейки наказателния кодекс, не е осъществен състава на член 270. Който противозаконно пречи на орган на властта да изпълни задълженията си, се наказва с лишаване от свобода 3 месеца или глоба. Просто питам, аз не знам. Само съдът може да реши. Благодаря ти, Георги. Уважаеми зрители, ви кажа честно, на нас и ние за пръв път политици да ни обвиняват, че сме взели пари, милиони, както разбрахте. През 1992 година сини политици ни обвиняваха, че сме взели пари за атомното куко, за да падне правителството на Филип Димитров. През 1996-та червени депутати ни обвиниха, че взимаме пари, за да падне кабинета на Жан Виденов. През 1998 година пак сини ни обвиниха, че взимаме пари, за да падне правителството на Иван Костов и да дестабилизираме валутния борд. Така че аз не съм изненадан. Днес бяхте наред вие, господин Влахов. Нищо ново под слънчето. Този матч аз съм го играл. Даже и този филм съм го гледал и му знам края. Влахов, ние не сме като политиците. Пари не взимаме. Ние си ги изкарваме. И сега ще ви кажа кой ни плати на нас за този запис. Плати ни BTV. 3 дакила и 1 пиленце ни донесаха парите. Минават, ги виждате ток от кодяка, те лекичко се изнизват. И ако гледате това предаване, ще видите, че след дакила и пилето идват онези, които ни плащат, за да правим нашето предаване. А тези, които плащат на вас да сте в парламента, би следвало да ви помолят да си подадете оставката. Това са българските данъкоплатци. Ако вие не се сетите да го направите, тогава за тази оставка би следвало да ви помоли председателят на вашата парламентарна група, защото иначе отговорността става обща и политическа. Така е в публичния живот по света, господин Влахов. И още нещо, понеже Влахов, ти и твоите колеги публично, чрез средствата за масова информация, оклеветихте моето име, твърдейки, че този материал е поръчков и че аз съм взел пари от братя Прокопиеви за неговото излъчване. Влахов, въобще не ме интересуват твоите лични войни, но ме интересува моето име, затова аз ще съдя за клевета, защото има един друг живот, този на българската правосъдна система. Там смятам да взеда един иск срещу теб за клевета и ще поискам обезщетение за морални вреди, като си разгледах, направих среща с Слави Трифонов и обсъдихме, че 100 000 лева са достатъчни. И понеже тези пари със сигурност ще ги спечеля, аз още от сега искам да заявя, парите от това дело ще отидат в дома за сираци в Севлиево. По този начин ще можеш да казваш, че и ти си направил нещо полезно.